Друго интересно, което Фройд прави като изследване, като проучване, е да отсее от всички случаи, в които хората сънуват цветове и числа. И създава една интересна таблица, в която той описва какъв цвят, ако сънуваме, какво значи. И нека сега да обърнем внимание на точно този момент. Така, тук ще си позволя да си помагам с моят добър приятел, компютъра, за да ви кажа какво значат цветовете. Според Фройд, ако сънуваме червено, то си е символ на агресията, страстта и опасността. Тъй като е цвят на кръвта, червеното може да е символ и на живота. Но тук, според него, много зависи от контекста на съня и дали на нас ниво, сънят ни носи приятни или неприятни усещания. Оранжевото, от своя страна, се появява в сънища и често ни кара да се чувстваме позитивни и да се радваме на живота. Често оранжевото се появява в сънища, в които има слънчев ден, есенна гора, в която е топло, чуваме песен на птици. Оранжевото винаги е в позитивните сънища. Жълтото е символ на интелигентността, според Фройд. Като се появява в съня ви, означава, че се преструвате и имате нужда да изразите истинската си същност в реалния живот. Доста интересно, замислете се какви цветове сънувате вие. Зеленото по принцип символизира природата, но ако се появява в съня ви, свидетелства, че сте в застой и имате нужда от промяна. Аз лично като се замисля за себе си, много често в един момент сънувах зелена поляна. Дълга, безкрайна зелена поляна, зелено поле, в което ходех напълно сам. И наистина тези моменти бяха едни от моментите, в които аз си задавах много въпроси за себе си. Така че може би Фройд е доста прав. Сивото, това е цветът на депресията. Ако сънищата ви нямат цвят и вътре всичко е сиво, това значи, че се чувствате загубени и не знаете на къде да поемете. Синьото, пък ако го виждате в сънят си много често, или сте облечени в сини дрехи, означава, че подсъзнателно смятате, че се чувствате не на мястото си. Ако по принцип синият цвят в съня показва, че трябва да поставите някакви основи на живота си, за които да разчитате на интуицията си и всъщност не бива да се задоволяват с това, което имате към момента. Лилавото символизира мистерията. Лилавият цвят се появява рядко в сънищата и според Фройд дори отначало не е фактор в сънищата, но в последствие явно има някои интересни истории с хора сънували лилаво и решава да го вкара в своята категоризация. Лилавите неща в съня са нещо, за което не знаете почти нищо и имате силно желание да ги изследвате тези феномени. Това е доста мистичен цвят. Аз лично не мога да сетя за лилави неща, които съм сънувал да ми се натрапват в съня. Черно. Черното в съня често е свързано със смъртта, но това не означава непременно, че смъртта е физическа. И както винаги в сънищата, ако сънувате нещо, което значи смърт, не значи физическа смърт, а понякога смърт на определен период или нещо, което съзнанието ви иска да изключи и да ви накара да оставите на заден план. Замислете се за този въпрос. Кафявото е цветът на земята, символизира дисциплината и ако сънувате често кафяво, сънувате пръст, сънувате глина или дървени стаи, това значи, че трябва малко да слезете на земята, най-вероятно да стъпите на здрави основи и да спрете да мечтаете толкова силно, защото понякога мечтите могат да ни отведат на места, в които да се чувстваме леко изгубени. И бялото символизира невинността, радостта и мира, както може би да си подчертаете. Белите сънища често се свързват с спокойствие. Много малко хора помнят дори белите сънища като някакви смислени сънища, а по-скоро като приятно усещане с хубава музика. Тук, разбира се, изключваме клиничната смърт, в която хората често виждат бели стаи, бели светлини. Там е малко по-различно. Има го момента, в който според някои учени клиничната смърт и сънят си ходят, са едва ли не много близки, много тънка граница между клиничната смърт и дълбокият сън, но въпреки това Фройд не си позволява да прави паралел между двете. Златистото, ако сънувате злато, този цвят в съня ви показва, че имате подсъзнателна нужда от промяна, някаква промяна на някакво ниво, било то съзнателно, било то в чисто физическия свят. И сребристото,
Този цвят съня, според Фройд, маркира нещата, на които много държите. Ако виждате сребристо, сребра, сребърен цвят, сребърни стаи, сребърни хора дори в съня си, огледайте се в околната среда какво виждате. Това са важните неща за вас, невероятно. И числата, които Фройд отбелязва и казва, че са важни, ако ги виждаме често в нашите сънища, единицата като символ на единството, но и на самотата, пак зависи от контекста на съня, двойката като символ на конфликт, в някои случаи може да се говори за обвързване. Отново, виждате, няма еднозначно значение, както ви казах, онлайн съновниците, които казват, това е така, не е точно така, много зависи от контекста. Тройката символизира завършеност, може да означава също и че сте третата страна между хора, които са в конфликт или любовен триъгълник, знае ли човек. Четворката символизира целостта, може да означава обаче, че напълно сте завършили психическото си развитие или развитието по друг важен въпрос и е време да продължите напред. Петицата – символ на промяната. Често е знак, че започвате нещо от начало, нещо, което не винаги значи, че ще бъде нещо, с което ще се занимавате, но е някакво ново начало за вас. Шестицата може да символизира конфликт, но и завършеност на нещо. Зависи от контекста, както казах. Седмицата показва, че е време да промените нещо около себе си и че нещо не е окей. Така че ако виждате често седмици, напуснете работата си, оставете средата, в която живеете и потърсете промяна. Това е хубав символ, хубав знак от съня, от онзи свят на сънищата, в който нещата са малко по-различни, а не като при нас. Осмицата символизира безкрайността и е един вечно повтарящ се цикъл. Често според Фройд, осмицата, отново според зависи от контекста, може да значи много хубави неща, но и може да значи, че се въртим в някакъв кръг, омагьосан, който ни обърква, но същевременно ни дава един комфорт, от който ни е страх да излезем, но не винаги този комфорт е положителен. Девятката означава, че сте готови да приключите с нещо в живота си. Работно място, връзка, занимание, да смените града. Сънувате ли девятки? Често е възможно подсъзнателно да се задавате въпроса, готов ли съм да направя промяна. И нулата, според Фройд, не важи до някаква степен число. Не важи до някаква степен като важно число, а по-скоро той казва, че тя е като значението на единицата, с малки изключения, в които може да се натрапва тази нула и да значи, че тъй като усмицата, че се въртим в магиосен кръг. А ако в сънищата ви се появяват трицифрени или четирицифрени числа, съберете ги, докато получите едноцифрено. Според Фройд, едноцифрените числа са единствените, които определят какво всъщност сънуваме. Ако сънувате 348, нали, това не значи, че трябва да гледате 348 и да си правите изводи. Сега спокойно, след като ви казах тези неща, можете да си направите една малка табличка, в която да си ги запишете и да си гадаете другия път какво сте сънували. Доста интересно. Така, сънищата, мистични и, разбира се, невероятни, сигурно ще тормозят човешката психика все още за далечни времена напред. Аз тук някъде ще сложа край на това влогче, за да не става много дълго, за да не влизаме в едни дебри, в които може да се изгубим и да не можем да излезем. А и като цяло се стремя влоговете ми да не са особено дълги. Темата е страшно необятна. Ако ви е интересно, има страшно много литература, страшно много статии в интернет. Целта на този влог всъщност беше да ви накарам да се замислите за сънищата и да погледнем от една друга страна на сънищата, а не само като чисто и просто сънища. Сами видяхте, научихме доста интересни неща, научихме за таблиците на Фройд. Основно говорихме всъщност за Фройд, който е един велик ум и аз наистина съм му голям привърженик. Ако ви харесва видеото, както казах в началото, ударете един лайк, абонирайте се за каналът ми. И разбира се, коментирайте отдолу какво мислите вие за сънищата и какви са най-странните сънища, които вие сте сънували. Желая ви приятен ден
и гледайте и другите епизоди на Влогче, надявам се да са ви интересни. Долу-горе започнах да напишам една тематика, в която искам да остана. Надявам се наистина да ви харесва. Довиждане до нови срещи, приятели!